Книгата 365 дни на Емет Фокс е един своеобразен календар, в който всеки ден има по едно от неговите есета върху цитати от Библията. Авторът е изключително популярен по време на голямата криза в Америка. Един мотиватор, един изключителен мислител, философ, който помага на много хора да се справят с проблемите по това време. Мисля, че е доста подходящо и за нашето време, и въобще за всяко едно време. Превода е на Диана Миланова. Книгата е изключително интересна. Тя е втора книга на Емет Фокс, която издателството издава и представлява една подготовка за тези, които не са чели Библията, най-продаваната книга за всички времена, да могат да се докоснат до мъдростта и по този начин чрез есетата на Емет Фокс. Купете тази книга с отстъпка от нашия електронен магазин, подарете я на ваши приятели, защото тя спасява души, връща ги към живота, дава им сила, дава им философия как да се справят всеки един ден с нещата, които предлага живота. А пък аз искам бързо да ви прочита за един от принципите в тази книга. Бог да е с нас, се казва. Хората често казват, аз се опитвам да направя това и това, но пропадам. Обяснението за техния провал лежи в думата сами. Да, не трябва никога да се опитваш, а трябва нека. Нека бъде с Бог. Когато се опитвате да направите нещата, вие работите отвън. Когато вие позволите на Бог да ги направи през вас, работите отвътре. И успехът трябва да дойде. Ако прочетете отново частта на Библията за сътворението, ще забележите, че Бог създава чрез нека. Бог казва нека при всяко действие от сътворението и то беше направено. Сега Бог създава посредством вас, ако му позволите това. Но вие трябва да му го позволите. Някой беше казал, нека тръгнем и Бог да е с нас. И това е чудесна рецепта за преодоляване на страха или излизане от точното място. Във всеки случай правилото за сътворяване винаги е нека Бог да е с нас. Има ли нещо невъзможно за Господа? Битие, 18 глава, 14 стих. Купете книгата, подарете я и си я дръжте близко до вас, отваряйте си всеки ден по едно есе.